Ce zic, om? Не ти искам кой кое. Като решиш да почвам. Чакай, кой кое молиш? Yes и F12. Кое е yes? Why, бе? Добре. Спаш коре? Да. Така, до момента, както ви говорим за това, кой е процес, кой е тренд. Сърпай, също продължа също, но малко по-различен нагол. Това, за което ще си говорим, е security context на процесите, т.е. какво могат да правят, какво не могат да правят, от какво зависи. Всеки процес се асоциира с три сета ID-та. Real ID, Effective ID и Saved ID. Real ID-то, окей, Real сета. Добре, всеки един от сетовете съдържа две ID-та, User ID и Group ID. Реалсета се използва да разберем кой е потребителя и коя е групата, която е стартирала този процес. Вижте, това е единството, за което ползваме, не успява да намира друга употреба. Effective Set е много по-интересен. Effective Set съдържа ID-тата, които кърнел използва, за да прецени дали даден процес може да прави нещо или не може да прави нещо. Нека един пример, за да стане малко по-ясно. Стартирате си някакъв shell и решавате да катнете някакъв файл. Вие сте потребител, пешо, групата ви в момента също е пешо. Файла е owned от Ники, групата на Ники и има права 660. 660 значи, че втори потребител може да чете да пише във файла и никой друг не може да чете да пише във файла. Cut, т.е. когато спите да катнете файла, ще запалите някакъв процес, който се казва cut. Неговите effective ID-та ще бъдат същите като на потребителя, който е стартирал този процес. Когато кърнел реши да провери дали вашия процес има правило да има права да катне този файл, ще провери дали вие сте онлайн на файла, не сте, дали сте в групата, не сте, дали останете потребителите имат да правят, имат права да правят нещо с този файл, нямат и ще ви отреже. Някой разбира и показва тук що. Страхотно. Тълдера, Effective Set Permissioning, пази ID-тата, които кърнел проверява, за да разбере дали имате право да правите нещо или не, или нямате право да правите нещо. Имате няколко начина да променяте този сет Effective ID-тата. Първият начин е с SU командата. Можете да смените кой е текущият потребител. Синтаксиса е SU, има нов потребител, обикновено се изисква някаква авторизация. В общо случай парола на потребителя също. Да? SU е съкръщение от Switch User. Друг начин да промените Effective User ID-тата и Group ID-тата е да екзекютнете файл, който има Set User ID on Execution или Set Group ID on Execution. Само при да задавам това, имате трети сет ID-та, Safe ID-тата. Те се използват, когато привилегирован процес си даунгрейд на правата временно, за да свърши някаква работа и после иска да ескалира привилегия отново. Това е малко сложно, няма да задълбаваме. Ако има въпрос, ще задълбаваме. Да, се опишете да питате нещо. Safe. Real, effective, safe. Safe трябва да са високите привилегии. Safe няма значение високи, защото ти можеш да направиш switch user от user ID 101 към user ID 500. Сейфт е откъде идваш, т.е. Да, предишните 101. Това е идеята на сейфт. Така, имате някакъв механизъм за privilege escalation. SU е единия, SUD е втория. SUD е една, един tool, който има set на setUID on execution и е owned от root-а. Има конфигурация, в която можете да опишете кой потребител какво може да прави с SUD. В общия случай, конфигурацията се казва, използвайки sudo, кой потребител, коя друга команда може да изпълня. Най-най-тривиал екзампъл е да кажете, че някой потребител може да използва su командата. Това ви позволява да кажете sudo su минус, минус е неиздължителен, и да станете root потребител. Третия начин да ескалирате привилегии е да стартирате файлове с setUID on execution. Така, когато потребител, който не е привилегирован,
стартира executable файл, който има вдигнат CTRL on execution бита, real process ID-тата на новия процес са същите като на текущия потребител, който е стартирал процеса. Effective set-а му придобива ID-тата като на собственика на файла, който е executed, и saved ID-тата също са като на собственика на файла, който е executed. Нали, като ако искате да промените effective user ID, сетвате set ID on execution. Ако искате да промените и effective group ID, трябва да сетнете и set group ID on execution. So far so good. Страхотно. Мори демонстрира нещо в момента. Ти ще обясняй. Ми, честно казвам, това е за тези процес ID-та. Ако нямате въпроси от тук, продължаваме към capabilities. Страхотно. Сега няколко пъти вече споменаваме, че root потребителя е доста, доста almighty потребител. Тоест може да прави страшно много неща. Това не винаги е удобно, защото понякога ни се иска да можем да дадем права на непривилегирован потребител, които са част от правата, които root потребителя има, не и всички права, които root потребителя има. ТЛДР искаме да разцепим това, което root потребителя може да прави, на по-финни части. Т.е. искаме да разбием неговите permission на по-малки subset-ове. Тук идват capabilities. Слушам. Казахме, че с RUSU може да минем в root. Да. Как може да излезнем? Това, което sudo прави... Или ви за безопасност? Може да излезеш просто от чела, който се стартира. TLDR sudo се форква. И вторият процес, който се е форкнал, детето, екзеква баш и това, което ти получаваш, е един shell. Окей? От този shell как излизаш? Два начина. Един просто напишеш да тиснеш контролбита, което значи enter file. Втория да напишеш exit, което прекратява сесията. Други въпроси? Това значи TLDR? Too long didn't read. Груп превод на кратко. Други въпроси? Та, capabilities. Това е... Това, което capabilities-та ни дават, е лесен начин да разцепим правата на root потребителя на по-малки части. Преди малко говорих за extended file attributes. Capabilities-та, част от тях депендват на extended file attributes-те. Само секунда ви кажа да го обясня това. И окей, скажете, ще се върнем една стъпка назад. Примери за различни capability-та, само вие как се казаха, биха били... Така. Когато си говорихме, например, за change owner, казахме, че root потребителя може да сменя свободно owner и група на файлове, независимо дали той е техен owner или тяхната група. Да речем, че искаме поради някаква причина да имаме някакъв процес, който желаем да може да сменя ownership на файлове. Има capability, което прави точно това. Това capability се казва cap donal chown. Ако имате даден процес, който има... нещо важно, което трябва ще кажа. Capability-тата са thread specific, т.е. per thread. Т.е. всеки thread има свои capability. Та, ако искате даден процес да може да сменя ownership на файлове, независимо какви са неговите real ID, effective ID и saved ID, трябва да му дадете cap donal chown. Това е capability. Има други примери за capability-та. Няма да мина през всички, защото просто твърде много. Втори пример е cap donal set UID. Това е capability, което позволява на процес да сменя свободно своите real, effective и saved ID-та от каквато и да е стойност на каквато и да е стойност. За повече информация на тема от какви ID-та до какви ID-та можем да стигнем, може да видите ман страниците на set UID и на set UAID, ако не са. Не е това с командите? Set UID гледайте, не гледайте EUID, другите неща. Като цяло, ако трябва да програмирате демон, който да прави да си сменя юзер ID-та на групи, някъде из additional документацията имаме
кои си функции трябва да се изпълнят, коя след коя, за да го направите secure. С Краси говорихме миналата седмица, вчера да беше, че има функции в POSIX стандарта и очевидно имплементирани в C, които ви дават възможност да направите мизери, да си сами да се застрелите в крака си, т.е. вие да си смените юзер ID-то на някакъв по-нормален потребител от 0, обаче след това да си оставите в сейфто и да 0 и съответно като някой ви компрометира кода, което ще се случи, не е нещо, което вие сте толкова добри, че никой да не ви хакне кода, то ще се случи и като се случи, човека само трябва да направи обратно да си вземе от SafeToEater, да направи SafeToEater към този SafeToEater и сте готови. От там нататък той ви онлайн. Затова Secure подхода за билдване на демони е, правим един процес, който е root, той е форква, новия цял процес изпълнява цялата процедура, за да се отърве от root привилегиите си, която процедура включва да си разкара всички групи, в които участва, да си разкара, да си смени групата на съответния потребител, след това да си смени user ID-то на съответния потребител и повече да не може да се върне на user ID 0. В момента, в който това се изпълни, следващото нещо, което трябва да направите, е да затворите всички файл дескриптори от парента, защото те се наследяват, и да си прецакате capability-тата, като дропните всички capability-та. Което е сложно. Цялата работа. Дълъг процес и не го мислете, вижте как се прави. Тъм. Да, говорихме за capabilities. Друг пример за capability би било cap долна, duck долна, override. Това е capability, което позволява на даден thread, ако трябва да сме точни, да чете, пише и екзекютва файлове, независимо какви са техните permission. И независимо какви са real effective set ID-тата на процеса, който изпълнява четенето, писането или изпитването. Ови, добре, тези capability са доста ясни, т.е. доста малки и доста добра гранулярност. Ови, не всички capability са толкова добре разделени. Пример, имате едно capability, което се казва cap sysadmin, което е pretty much всичко останало. Много добра е била идеята да се разбият capability на малки части, ови все още не сме там. Говорих за capabilities, може би възниква логичния въпрос как елевейтваме привилегии и как намаляваме привилегии. Това е малко сложен въпрос. Преди kernel 2.6.24, ако не се лъжа, начинът да елевейтваме привилегии, начинът да елевейтваме capability-та, слушам те. Може да повториш какви capability-та говорим? Мисля, кажем capability, какво точно? Man 7 capabilities. Отговаря ли ти на въпроса или не точно? Не. Добре, ок. Първо ще започна малко от назад. Всичко това, за което говори Краси в момента, се нарича нещо, което се казва Discretionary Security модел. За да може да контролираме кой има достъп до дадени файлове, ние ви обяснихме, че имаме пермисии, owner и група. Пермисиите бяха на read, write, execute за owner, групата и всичко останало. Owner и групата са допълнителните неща, които имаме на този файл. Това са за файловете. Сега говорим вече не за файлове, а за процес, т.е. програмата, която е стартирана. Тя има юзър, който е стартирал owner и група, която е на този owner. Оттам нататък вече трябва да направим 224, т.е. този юзър да го проверим дали може да отваря този файл. Да го мачваме спрямо user ID-то и юзера и групата, които са написани на файла. Проблема на цялото нещо идва от това. Ние като хора сме свикнали да виждаме user names е тук е така. Кърнелът не работи с names. Това, което ви казахме с Краси, като говорихме за файлови системи, е, че в iNode няма стрингове за имената, а има user ID-та. И сега процеса ви работи с user ID-та. Това, което видяхме малко по-горе, тук е така. 0, 0, 0, 1000, 1000, 1000. Това е нещо, което кърнела трябва да сравни. Discretionary access control да им даде. Duck override е точно discretionary access control override. Проблема е, че преди да заимаме capability-тата, които не помня кога се появиха, реално root беше единствено, който може да прави всичко. И имаме следния проблем. Имаме неща, като командата ping,
която, за да може да се изпълнява, изисква root привилегии. Защо? Защото командата трябва да отвори raw socket, т.е. директен socket към мрежата, което очевидно не искаме unprivileged потребители да могат да правят, защото означава, че могат да правят, да пращат каквото си пожелаят по мрежата като тип трафик. Съответно, това се контролира от кърнела и само root може да отваря raw socket. И какво се получава? Командата ни ping, за да може да се изпълнява, трябва да направим set with root. Тоест, файла да... has been ping? Been ping. Така. В случая на моята машина, тази команда, been ping, е set with root, за да може нормален потребител да я изпълнява. Какво се получава? Тя оната от root, всеки един потребител, в момента съм root, нека да вляза като Hackman. Тук не съм root. И това, което правим е... отново да проверим, че пинга не е там. Да. Бинг-пинг. Едно. Това работи в момента. Чем мод 755 бинг-пинг. Виждаме го. Пинга вече... Това, което се случва, че аз като нормален потребител не мога да стартирам програмата. Проблема, който трябва да решим сега е, че пинг, реално ни трябва само да не това крол сокет, разбирате? Ни трябва абсолютно нищо друго. Обаче, заради това, че трябва не това крол сокет, дистрибуциите слагат setuid бита и я правят root-owned тая програма, при което означава, че ако има някакъв, какъвто и да е security проблем в кода на пинг, ние вече нямаме достъп само до raw сокета на мрежата, а имаме достъп до абсолютно всичко, защото това е root-root. Това е root на машината. И с това setuid binary сме се прецакали изцяло за security. И ping не е като програма, която да не е имала security проблеми. Не се шегувам. Има поне 4 експлойта, за които знам през годините, за самата команда ping. И идеята на хората е, че ние трябва да имаме начин да разделим root на отделни части. Тоест, да не трябва за всяка една програма, която ви трябва нещо по-привилегировано, да даме цялата машина като security, да даваме само отделни части. И capability-тата са точно това нещо. Дават ни възможност за определени неща да може да правим по-отделно. Тоест, ние си взимаме root и можем да му кажем, ти вече не си root с всичко, което можеш да правиш, а си root, който може да прави само cap.netroll. Това става ли ясно сега? Окей? Викам да си продължиш. После ще покажем други неща, само да се възстановя пинга. Ти си говори. Там. За мен си говорихме за това какви видове capability има. Какво това работа върши. Обичен въпрос би бил как можем да придобием нови capability или как можем да дропнем някакви capability, които имаме. Тук отговорът е малко сложен, защото зависи... Окей, през времето отговора се променя. Преди версия 2.6.24, ако не се лъжи на кърнела, има едно capability, което се казва cap set pug. Само си помогу я как се кажа точно. Set pug. Това е capability, което ви дава право да добавяте нови capability към текущите, които имате. След версия 2.6.24, освен capability на процеси, се появяват и capability на файлове. За да можете да имате capability асоциирани с дадени файлове, файловата система, от която са част от тези файлове, трябва да поддържа extended атрибутите, за които си говорихме по-рано днес. Файловата capability се имплементират, използвайки една от секциите в онзи хеш, за който говорихме малко по-рано днес. И сега. Окей. Да. След версия 2.6.24 се появява set cap.f. Само сме да кажа, защото си бъкам. Set fuck up. Това е capability, което ви позволява да променяте capability-та асоциирани с даден файл. So far, so good. Ако някой каже да, няма да му повярва. Да. Capability-та, които даден процес има, се разделят на 5 групи, всяка една от които върши нещо специфично.
Най-важният сет, най-важната група е ефектив групата. В тази група се пазят кейпабилитистите, които вашият текущ процес има. Представете си, че там пише, че имате право да използвате капчон, т.е. да променяте правове както онлайн групи на фаба, както си пожелаете. Това е най-простата група. Следващата група е Permitted групата. Това е групата, която ви казва по време на екзекюшън на този процес, кои са максималните кейпабилитита, които бихте могли да имате. Тоест, няма как в Effective сета ви да има Capability, което го нямате в Permitted сета ви. Следващият сет е Inherited Capability. Те се използват, когато решите да екзекнете, да разберете какви ще бъдат Capability-та на процеса, който екзекнете. Как точно става това? Его е тук написано. Не мисля, че е пълно. Това е. Ambient сета не го пишеш никъде. Да. Окей. Okay. Ето, всичко е написано. Написано си пълно. Окей. Okay. Това е... Това е страница, то мога да му греши, че показваш лечо нонс. Не. Та. Ета табличка е много страшна на пръв поглед. И няма да ви обяснявам, защото е документация. Може не аз да ви обясня? Може. Добре. Значи, идеята е, че винаги започвате с някакви capability-та. Тоест, имита, първият процес, който е стартиран, започва с всички capability-та. От там нататък инита стартира процеси. Как? Форква, екзеква, форква, екзеква и така нататък. Разбирате ли? Съответно, идеята е, че всеки един процес, който е форкнал, унаследява capability-та на баща си. Това е идеята, нападам. И сега, permitted са... Това е битмаска. Capability-та всичките са... Но 32 битово число, 64 стана вече, 64 битово число, което има 64 битчета, цък-цък-цък-цък-цък. Всяко едно capability е дефинирано от ляво надясно, кое число трябва да е 0 или 1, дали го имате това capability. Съответно, започвате с едни capability-та, което има всичките 64 бита вдигнати. Ясно? След това имате е това permitted, което е сито. То е сито. Долу имате други битчета и само там, където имате единички, само тези битове могат да ви паднат надолу, да ви станат ефекти. Ясно? За тези от вас, които знаят какво е end, прави се end. Да, то се го пише, ама аз обяснявам като за нормални хора. Там, където отдолу на същите 64 бита имаме единички, тая единичка продължава да е 1. На всяка, където има 0, това продължава да е 0 вече надолу. Съответно нямаме това capability. Сега, имаме разлика между това, което ни е permitted, което ни е сложено, и това, което може да направим, когато екзекваме. Когато екзекваме, идеята е, че ние стартираме нова програма. И когато стартираме нова програма, в много от случаите ние не искаме да даваме всичките capability-та, които ние сме имали. Защото изведнъж новата програма може да взема cap sysadmin, cap duck override, cap netroll, каквото са сетите като capability, което вие сте имали. За целта имаме друго сито, което е inheritable ситото. Идеята е, че когато екзеквате, взимате всичко, което ви е в момента е ефектив като capabilities, слагате под него ситото, което са ви inheritable и само там, където мачват битчетата, остават capabilities-ите, които ще останат нататък на следващия процес. Така може да си гарантирате, че вие може да стартирате един процес с много capabilities-ите, обаче ако той стартира някакви процеси, те няма по никакъв начин да унаследят примерно всичките му кейпабилицата. Това е Inheritable Master 0.0.0 всичките битва. Така стана ли ясно? И това е, което е описано тук. Проблемът е, че вие може да получите кейпабилицата по два начина. Първият е, ако паната ви има от тия кейпабилицата и съответно те са били permitted и след това са станали ефектив. И накрая, когато вие сте екзеквани, Inheritable е имал единички, за да може да заимате това кейпабилицата. Обаче, имате и друг казус. Това, което направих преди малко на конзолата. Паранта ми няма кейпабилитета. Това, което видяхме, пинга не работеше. Не така. След като изпълних тия командички, пинга ми работи. Обаче, командата пинг не е сетуи труд. Не е сетуи труд. Както се виждате. Но командата продължава да работи. Това се случва, защото е тук е така, аз му казах
Аз сега ти добавя едно capability, в случая аз му добавям capnet role и това плюс 5 тук е, че искам да е permitted и че искам да е effective capability. И това го добавям на този файл, т.е. направих файл, имам ping командата и като root, който има тези capability в момента, сетвам capability, тук използваме cap set cap, като кип. Защото е файл. Set f cap. Set cap, f cap се ползва само в nini и се ползва за hardly, кое обясних ти го. Nini трябва f cap, трябва ни cap set cap capability. Не, да може да сетваме capability. Така. Та, ако нашия процес има това capability, то може да се сетне на себе си или на файлове capability. И тук е така, това му казва, запиши в файловата система, за е това файл, е това capability да е permitted и effective. След това с getcap ние виждаме, че то е effective и permitted. И като екзекютваме командата, имаме това capability, защото точно като с setReader, кърнела вижда, че имаме capability за записване на файловата система и точно като с setReader, елевейтва тия capability-та, дава му на процеса, въпреки че той ги няма. И това е описано. Е, тук е така. Важното нещо, което трябва да разберете в тази документация, което повече хора не разбират е P е процес, F е файл. Тоест, откъде ви идват capability-тата? Тези, които са с F, ви идват от файла, а тези, които ви идват с P, ви идват от процеса. И тук имате... ако това е сетнато, избери permitted. Ако не е сетнато, вземи тези, с които разполагаш в момента. Това са ambient. Окей? Okay? Ей, нататък. Де последни изречения и оставям и така тази буфора за inner process communication. Последните два сета от capability-тата са bounding сета. Той се използва за това да лимитираме какви capability-та би могъл да получи след като бъде executed. Може да пошете на страницата информация как точно става това. И последният сет е Ambient сета. Това е сетът, който определя какви ще са ефективните capability-та на процеса, който се получава след като е екзекнен. Как се конструира Ambient сета? Мисля, че е Permitted плюс Inherited capability в момента. Сега, давай. Решавате между Ambient и Effective? Effective capability-та са тези, които казват какво можеш да правиш в момента. Тоест, напълно е възможно в Ambient сета да имаш capability, което го нямаш в Effective сета. Ако се опиташ да използваш това capability, няма да успееш. Окей? Нека го претерим на отмата вече. Имаш файл систем capability-тата? Да, окей, го претерим на отмата вече. Да, Mass System Capabilities е много добро четиво. И ви препоръчвам преди да тръгнете да използвате нещо свързано с capability-та, да го прочитате на конкретната машина, за която ще използвате capability-та. Тоест, според зависи какъв е кърнала, има различно поведение. Мисля, има различна бройка capability-та. И част от тях имат различно поведение. Set, cap, чекай сега. Се го бъркам. Cap се съдмине различно в почти всеки кърнал вече. Set, cap, според зависи каква ти кърнала версия, има много различно поведение. Да. Да, това е за capabilities отгоре-отгоре. Някакви въпроси? Man 7 capabilities. Ето това. Capabilities 7. Man 7 capabilities. 7 е секция, capabilities е има на man страница, man е man. Ако напишете само man capabilities, си за точно това. Окей? Фер. Някакви други въпроси? В Linux всеки един процес наследява много неща. Но наследяването е сериозен проблем от гледна точка на сигурност. То е тази причина се опитваме да разделим нивото на сигурност на по-малки части. Затова правим capabilities. Обаче трябва да разбере, ако един процес е отворил файл и този процес след това форкне или екзекне, този файлов дескриптор се наследява и в чайлда. Тоест, ако ние отворим etc shadow с някаква програма и тази програма стартира unprivileged процес, форкне в този форк, направи си на set seed, затвори си,
сложи си уида на по-нисък там някакъв 500 000 и така нататък, каквото и да направи, ако не затвори файл дескриптора, който е бил ETC Shadow, тази програма има достъп директно до този файл, може да пише, да го запише, да го промени, да го изтрие. Да го изтрие, имам преди да му контента да изтрие, не самия файл. Съответно, това е едно от нещата, които трябва да внимават. Capability-тата очевидно са второто нещо, за което трябва да внимават. След това, групите, към които участвате, т.е. един процес към себе си има асоцииран юзър, група и групи, в които участвате. Това, което показвах няколко пъти като команда, беше командата ID. Като тук много ясно се вижда как моят потребител е с Qt 1000, с Git 1000 и участвам в групи 1000, 16, 17, 20, 65 и в скобочки са имената им от ETC Group файла. Тоест моят потребител участва в много групи на моя лаптоп. Това е напълно валиден начин да си организирате security-то на Linux. И всички Linux и Unix работят по този начин, с много групи. Съответно, вие трябва задължително да си махнете всички тия групи, защото ако направите set git, това, което се променя е само тази е тук. Останалите обаче все още са част от вашия процес. Чао да ги унаследява. Ако и тях не ги махнете по някакъв начин, имате проблем. Окей? Следващото нещо, което ще си говорим по-нататък за лимити и така, имаме един процес унаследява почти всичките си свойства като процес от баща си. Няма майки в Linux. Добре. Така. Комуникация между процесите. Обаче преди това нещата, които пропуснахме до тук. Да. Така. Чудесно. Слипваме за много секунди, това го пращаме в бекграунда. Чудесно. Имаме нещо в бекграунда. Сега обаче имаме тази информация, обаче не искам да пиша PSRXiv или това да го пайпвам към Legacy, да търся къде то слипвам към, искам да разбера е това числото, каквото е PIDа, без да правя всички неща. Какво правим? PIDOF slip. 4560. PIDOF е една много бърза, лесна командичка, която ви давате името на вашето програмче и той връща какъв е PIDа. Ако има повече от един, сега ще слипвам за... PIDOF bash. PIDOF bash. Добре, да не пускам повече слипо. Е, вижте колко bash имам по съмпи на нашата скана. Мога ги избим всичките. Както да е. PIDOF обаче не е много хитра команда, понеже тя взима това, което сте подали и търси за същото име. Сега обаче, ако на вашата мъжна имате нещо, което така PHP, CGI, 2 final долу на нещо си, вие не помните това цялото глупаво име, това ако може просто е pgrep. И на pgrep може да му кажете pgrep sleep с някакъв regex. Това с PIDOF не работи. Това е мейн разликата между pgrep и PIDOF, освен че pgrep може да изкара някакви конкретни неща, като UID и някакви други колони от инфото за процеса. Има още нещо, което се казва TOP. TOP прави горе-долу същото като PS, т.е. изкарва някаква информация за процесите. Отгоре в тази горната част имате някаква цялостна информация за системата, освен за running процесите. И също така мейн разликата, която най-вероятно забелязвате, е, че това е real time. Т.е. постоянно се рефрешват някакви неща. Може да смените интервала, през който се рефрешва, с какво ще D1? Т. Не, D, да. D, мога му кажете 0.5. И сега на всяка половин секунда се рефрешва процесите, които право в момента са сортирани по виртуална памет. По нещо. По CPU, да. Т.е. Shift-M, да, и какво? Да. Се види разни една е. Няма значение. Така, както и да. Топ прави всичко като пие, само че е real time. Контролът си е издана от топа, всичко е точно. Потом справяме да кажем PS is all nice. Nice? Окей. Искам да изкарам nice-ness-а на всичките с имената им. Напиши топ и го обясни там. Идеално, така. Преди малко ви казах, че Linux Kernel много внимава колко време да заделя процесорно на нещата, които вие пускате, защото това време е наистина много ценно. Context switching е скъпа операция. Тоест, да екзекутвате нещо, да го паузнете и да случите някакъв друг процес, в него да изпълните някакъв друг thread, е нещо, с което трябва да се внимава доста. И затова Kernel през годините става все по-мен, все по-мен. Нещо, което може да направите вие, за да ми помогнете обаче, е да сетнете най-сне с валюто на някакъв процес.
има нещо, което се казва приоритет, което е една стойност между до 139. Колкото по-висок е приоритета, толкова повече време кърнал ще отдели на изпълнението на не на изпълнението, толкова повече ще го взема в предвид, когато преценя какво е следващото нещо, което ще екзекютне. Ужасно. Да. Напълно съм прав тук, между другото смисъл, не обърках нищо. Okay. Ето има някакво, което сме разбрали. Поне един човек ме разбрали, това е супер плюс. Процесите се групират, представете си една таблица, в която имате 40 колони. В тези 40 колони слагате процесчета. Имате колкото искате редове на тази таблица. Ако сложим всички процеси в първата колона, това, което ще направи кърнел, ще обходи първата колона, на първия процес ще даде 200 милисекунди на втория, 200 милисекунди на третия и така, докато свършат всички процеси. Ако се възползваме от 40 колони, това, което ще направим е, че кърнела първо ще обходи първата колона, после ще обходи втората колона, докато свършат процесите във всяка една колона. За цяло, като тя имате преди, че обхождането на всичките тия колони трябва да се случи в константно време. Имате една константа, която, когато свърши тия процеси, които са накрая, следващия път ще пробваме, ще сортираме на ново колоните и ще проверим нали, кой процес може да бъде стартиран. Съответно, ако имаме само една колона с процеси, няма никакъв приоритет. Този процес, който първи сте стартирали, реално той ще му бъде даден първо време. След това, така до последния процес. Обаче, ако имате неща като аудио, което е много проблематично, точно Pulse Audio-то и Jack са два такива софтуера под Linux, които ако не им дадеш по-голям приоритет, когато свириш, примерно, на MIDI клавиатура, ти вече си натиснал 3-4 ноти, когато излиза първата нота на говорителя. Това забавяне се получава. И какво трябва да направиш с тези 40 колони, които имаш? Това, което правиш е, тези, които са ти най-важни процеси, слагаш първата колона и гледаш тази колона да е с по-малък брой процеси. Тези са ти най-важните. След това в останалите 39 разпределяш останалите процеси, за да знаеш не, че тези, които най-малко ти трябва да имат някакъв интерактивност, т.е. веднага да респондват, ги слагаш с най-малкия, най-слева. Отиваш в последната колона. Съответно, кърнел обхожда първа колона, после обхожда втора колона, после обхожда трета колона. Всяка една от колоните има допълнително сортиране, за което е приоритето, но идеята е, че имате тия 40 колони, в които слагате процесите. Вие като администратори може да сте така добри да направите една единствена колона, която да е, те са от минус 19 до 20 са най-слевелите и повечето процеси, както виждате тук, са с най-слевел 0, но имаме няколко процеса, които са с най-слевел минус 20. И това ли е най-големия най-слевел. Така, става ли ясно? Негото е по-бъркващо, нали? Минус 20 до 20 в User Space, минус 19 до 20 в кърнала. Има една единичка разлика. И приоритета се смята като 20 плюс най-слева. Да. Да. Значи най-сенси са ти колоните, а пък приоритета за всяка колона, кое по-бързо се... Кое по-нагоре в съответната колона да бъде сортирана. Не, това не са колоните, за които говориш. Да, това не са... Да. Okay. По-скоро ви гледаш като това са ти процесите, които ти трябва и ти си ги сложил в първа колона и после слагаш друга колона. Тази си я закръстил с числото минус 20. Следващите ти е минус 19. Следващите ти е минус 18. Не, това е идеята. И ти слагаш във всяка една колона процеси. Обаче трябва да ги сортираш по някакъв начин. Кърнел има един много, дори един 7-8 механизма, които се използват за сортиране на това цялото нещо. Но най-просто показаното е това priority level, по който виждате в самата колона какво ще бъде, какъв ще бъде приоритет, който е много важно. В съответния най-левел. И в User Space най-левел е fine-tuning. В смисъл, няма начин да гарантирате, че ако му дадете максимален приоритет за User Space level, кърнел ще реши да го екзекютне. Има много фактори. Да. Който приоритета на един процес да е по-голям от приоритета на друг процес, но тъй като но процесът с по-малък приоритет да се изпълни преди това, защото най-само е в друга колона. Да. И не е само това, като казваш. Ако трябва да разгледаме целият шедулинг, може да направим някакъв отделна лекция за това. Цял курс може да направи сега. Може да имаш ситуация, в която един процес е шедулнат на ядро 1 и той е с най-сне с минус 20.
От друга страна имаш друг процес, който е решен на друго ядро, не на Hyper-Thread, а на друго физическо ядро. Първия чака за IO операция от харддиска, т.е. да му се върнат няколко байта от харддиска, което е много бавна операция, но ти можеш да изпълниш хиляди други инструкции, докато дойде това нещо. Съответно, кърнела вижда този с минус 20 и вижда другия на другото ядро, което е с най-снес 0. И изпълнява първо този, защото знае, че това първият чака в момента за други операции. Тоест най-слевала е хубаво нещо, с което вие можете да управлявате горе-долу колко бързо ще свичва кърнела към съответните тасове, но не е единствено. В никакъв случай. Priority level също не е единственото. Има memory coherency, number node location, на кой ядро си, какви инструкции само един определен шедлър. Има няколко такива неща. Алгоритъмът изобщо не е тривиален. И всичко това трябва да се случва в константно време. И това е най-важното нещо, което трябва да наблегне това. Трябва да се случва в константно време. Тоест, ако имате 200 000 процеса, сортирането им по всички тия таблици и който ще бъде изпълнен, трябва да се случи за същото време, за което бихте сортирали 20 000 или 2000 или 200 процеса. И това е много важна част. Поради което това обхождане и търсене на кой процес да бъде шедло на кога къде е отделна задача на кърнела, която постоянно върви. Не се случва on demand, а успоредно върви. Така. Продължаваме с комуникация между процесите. Преди малко казахме, че процесите са отделни инстанции на изпълнение на някакви програмчета и те си имат някакъв конкретен memory space. И сега обаче вие искате от един процес да комуникирате по някакъв начин с друг процес. И казахме, че Linux, за да ви осигури някакво security в комуникацията между процесите, има някакви built-in механизми, като първият, който ще започнем, са NamePipes. NamePipes-овете са една абстракция на файл. Представете си го буквално като тръба. В едния край един процес пише, в другия край друг процес чете. Това е, може би, единственото нещо, което мога ви покажа в момента, защото другите изискват някакъв предварителен сетъп, но в момента сме в тъмъпътата, правим McAfee-фу pipe. Съответно, виждаме, че си направихме едно файлче, което се казва pipe. Най-отпред да е описано като device pipe, onNot all root root, понеже го направих като root. И на Mori даже Linux е доста модерен, отпред слага едно... Мога не го прави това, моето Ubuntu не го прави това. Но да, както и да е. Това създадохме с NamePipe, сега видим как работи това. Ето там е още root. Имаш ли още една рутска конзола? Напиши просто root. Окей. Супер, на същото място сме. Pipe работи по малко... NamePipe работи по малко особен начин. Сега искам да напиша нещо в Pipe и ще напиша нещо generic и го праща към Pipe. За този redirection ще научите в някои от следващите лекции, за което виждаме, че това нещо зависва. И това е така, защото Pipe винаги работи по метода от един край четем, от един край пишем, от другия край четем. Докато това не бъде прочетено, този процес изчаква. И от другия край може да прочетем какво има в Pipe. И получаваме hello, защото пасваме се в другия край, виждаме, че първият процес, който пишем, вече е свободен. NamePipe-овете са удобни, ако искате да... NamePipe-овете първо не дистрибутират съобщения и виждаме, че има блокиране на от едния от другия край. Тоест винаги от едния край някой пише, от другия край някой чете. Тоест това са механизми, които не изискват някакво persistence на съобщенията. Обикновено се ползва за... Имаш някакъв real-life... Логинг. Вашия демон трябва да фърля логове, от другата страна обаче го поема една програмка, която чете ред по ред и ги разфърля, зависимо от текста в реда, в различни файлове. Apache Engine всичките сервиси го поддържат както дефолтен начин за... Окей, това е добър проблем. Тоест, демона ви пише от едния край в пайпа, от другия край нещо чака съобщение в този пайп и според това какво съобщение получи, го праща в различни файлчи. Да? Pipe винаги има един продюсър, т.е. един човек пише в него и един човек чете от другия край. Той не е създаден за мулти-продюсър, мулти-консюмер комуникация. Аз се опитам да направя върху от втори терминал, докато първият терминал виси и така не е. Няма никакъв проблем, веднага го правим.
ми кажеш, че не знам. Само, че никога не може да се гарантира кое след кое ще бъде. Да, само да кажа, това буквално покажа, че не бях права това, което ти казах тук, що само да го уточним. Да, окей. Okay. Да, това е важно. Това е важно. Ти си много прав, че винаги имаш един продюсър и един, който чете. Примерно, по-големият проблем е, че може да имаш двама, които четат едно време. Да, защото съобщенията се консумират веднага в момента, в който четеш от пайпа. Имаш един командата като другата страна, тази, която прочита пайпа, е една. Ама какво ако пуснем две едно време? Можеш пак да дадеш двете екота? Може да се дай двете екота пак. Ми не мисля, че мога ги синхронизираме. Не, няма да ги синхронизираме. Просто дай ми да пиши ги. Да, ето време. Какво? Обучението време. И сега ще обясня точно това. Стой така. Айде, така. Сега един процес, който ще чете и ще пише към този name pipe, има своя отделен право на скриптура. Така. Тъпото, че тук не се вижда толкова ясно, но реално първия cut, ей тук е така, консюмва веднага тия двете неща, а втория cut консюмва нищо. Това можем да го видим по-лесно, ако направим... Тук няма гаранция кой ще консюмиш, защото реално зависи от кърна, по време, което ще разпредели да... Да, не се разпределят, в смисъл съобщете не се load balance между консюмерите, просто който стигне първи до пайпа, това е блокираща операция, прочита това, което има там в момента. Тука даже не успяхме нищо да консумираме. Бахте. Е така. Така. И тук. Айде. Не знам какво се получава. Идеята е, че едната команда ви изяжда и двете и двата аутпута, и двата инпута, Hello и Hello 2, а втората не вижда нищо. Защото ако е within the buffer space, което е full limit нещичко си. Full limit. Кой може да не покатнеш без 0 към това? Така, ако сте под 512 байта, тези 512 байта ви получава първата команда, която е катнала файла. Тая команда, когато го освободи от четенето на файла, тогава може да се закачи втората команда. Тоест, ако първата ви команда се затвори след прочитането на 512 байта, не приключи, тогава втората ще може да ги прочете. И това е много един синхронизационен танц, дето не искате да правите. Заради което имате Unix сокети. След малко за тях? Да. Тези съобщения само да ви кажа, че минатото е скърнало реално. Не четем, просто не пишем от едния край в файла, от другия край да четем. Това са някакви съобщения, които се разпределят. Зависимо от това, кой в момента е отворил файла в мод за четене и записане, тези съобщения просто се разпределят по този начин. И можете да четете от пайпа преди някой да е писал. Само просто чакате някой да запише нещо в него. Това защото е блокираща операция. Така, shell пайповете. Shell пайповете, за тях ще говорим доста и ще ги ползвате адски много, когато стигнем до shell скриптинга. Но общото казах, че всяка програма си има setdin и setdout. Това, което може да направите, е да пресочите setdout на едната програма, команда, към setdin на другата. Тоест, преди малко първо имаме q-list и искаме да видим само за първо за sigprof, понеже не можем да го намерим в тази голяма таблица. И това, което може да направим, е да посочим към нещо, което търси, за което отново ще разберете малко по-късно. И да посочим за prof. И това пренасочва setdout на q-list към тази команда. Setdin. Да. Може, след това output това нещо мога ученика нещо друго. Може да вършите колко си искате. Това е IPC механизъм, защото всичко след пайпа спамва нов subshell. И shell пайповете имат имат смисъл на IPC само в контекста на parent-child процеси.
Тоест, преди малко отворихме чисто нов терминал, който нямаше нищо още с първия терминал. Писахме в NamePipe, другия как го прочетохме, докато тук спамваме с едно child процес и на него му подаваме някаква информация от parent процеса. Това не се използва някаква long-lived комуникация. Окей? Okay? За... IPC механизъм или Inter-Process Communication механизъм е някакъв built-in или много често екстендът от вас механизъм, който ви позволява да комуникирате между процеси, тъй като те имат изолирани адреси от паметта, се налага да имаме някакви механизми, с които да си говорим един с друг, да предаваме някаква информация, да кажем от едния процес на другия направи това, да предаваме някакви данни и така нататък. Окей? Okay? Така. Следващото нещо... Unix сокети. Какво? За файл, как се ползва? За какво? Файл за комуникация. Файл за комуникация. Ако се представим, че имаме два процеса и имаме един файл, файлът е такъв, че двата процеса могат да пишете да четат него, или само един може да пише, другия може да чете. Можете, първо, едния процес записва някаква информация в едно файлче, другия процес минава, прочита информацията. Тук все има някакви проблеми, като, например, прочете само винаги последния ред или втория процес изпразва файла и някакви такива неща, обаче ако първия се пробва да пише, когато втория чете, а пък втория го изпразни, така нататък, това не е много тривиален пример, защото има някакви проблеми. Много готино е. Основният начин за комуникация на процеси, всички като почват да програмират, е първата програма създава един файл, втората програма прочита контента на този файл. Нека да, това също е IPC. Това не е някакъв built-in механизъм, това е супер стандартно. Но да. Не! Много просто. Програмата може да провери първо сайз на файла, второ може да сихне до края на файла, независимо с какъв механизъм искаш да е. Чакай, това не ти решава проблема. Ако знаеш колко е голямо съобщението, с удоволствие, обаче ако е... Не, но знаеш докъде си го прочел този файл. И като знаеш новия сайз, можеш от там, където си прочел, до там, където не си прочел, да почнеш да четеш. Без синхронизация тук. Ако трябва просто единия процес да сипва информация на втория процес, не ви трябва синхронизация. Защото тази синхронизация и имате от кърнела. Когато промениш едни байтове в това файл, втория процес може да знае за промяната. Окей, сега втория процес стига до ента файл. Преди да почва да му гърми, първият процес може да пише. Не гърми. Ента файл, съответно. Приключва с четенето и чакаш, лупиш, отново да дойдат информация. И така до край, защото и двата са демони. Това работи. Окей, okay. Как се разбира тогава, че е края на файла? Не се разбира, т.е. в такъв тип комуникация край на файла не съществува. Ента файл просто казва спри да четеш. Нека се питам да дадете това, което може да казвам. Имаш един систем кол, който е read, този систем кол може да четеш някакви байта от някакъв файл. Когато файлът ти приключи, т.е. до момента няма какво повече да четеш този файл, преди да ще ти върне екзит статус, който екзит статус на база на който може да оцениш, ще скипнем ента файл. И това е вече начин да разбереш точно файла. Това, което Мури казва обаче, че случаят този процес, който чете, е в конвенция с моят процес, който пише, и тези два процеса знаят някаква специфична комуникация, че ента файл не означава този файл никой повече няма да пише нищо, а означава, който е на кафе и се върши 15 минути, дори да няма нещо много. Окей? Точно. Успяхме да говорим на после. Ако не на двата процеса да спрят да комуникират, то файл после какво се чувствам? Ми то е номерен файл на диска. Имаше много опции. Изцяло опто има. В случай описваме някакво решение, което е специфично смисъл на това, че аз и в данно точка да пишем тази процеса, избираме какво още те прави. Тук си говорим за ако се случи следното нещо, отидете на работа, вие на вас ви дават една задача, която е получаваме някакви данни, разработваме ги. И на колегата ви му дават друга задача, която той трябва да разбере, кога вие сте приключили с обработката на дадени данни. Как ще комуникирате с тези две програми, те трябва да се говорят? И вие правите едното, другия прави другото. Ето това нека да продължи сега Митко да се обяснява за следващите Inter-Process Communication, защото не остава време. Нека това да продължи. И на още 5 минути. Така. Unix сокети. Unix, учили сте мрежово програмиране? Някакво мрежи, сервисите, сервери, клиенти? Знаете какво е сокет? Oh, fuck. Добре, сокета е в
някакъв мрежов контекст endpoint. На сокета се атачвате по този сокет преди да направите каквото и да, през него получавате някаква информация и в него изпращате някаква информация наобратно. Сега в Linux този сокет може да е в контекста на IPC като просто някакъв endpoint, в който си комуникираме. От едния край може да се бинда на този сокет, да пише някакви неща, от другия край някой може да слуша на този сокет. Когато говорим с сокети, за разлика от namepipe-овете, syscall-овете вече не са в контекста на четене и писане от файл, а са в контекста на изпращане и ресиване на неща в мрежовия смисъл на думата. Това разлика между порт и сокет. Портове имаш само на мрежови протоколи, сокетите са реално файл, има файл, че не радни искат. Представи си, че сокетът ти е файл, който ти позволява да четеш какво ти има даден порт. Това не. Значи, сокета, Unix, значи, нека да не се бъдкаме, защото има TCP сокет, имате UDP сокет, имате DCP сокет, и за всеки мрежов протокол може да имате сокет. Unix сокета, за който говорим, е нещо, което съществува единствено на тази машина. Докато един network сокет като TCP има endpoint на едната машина и има endpoint на друга физическа машина. Unix сокета съществува само на тази физическа машина, само на тази файлова система. Това е важното нещо и с Unix сокета разликата му с пайпа е, че той е bidirectional pipe, който знае от едната страна кой му говори и от другата страна кой приема. И съответно може да имате... Ето един сокет. Ето това е едно файлче. Виждаме, че за разлика от пайпа, device type му е S, което е сокет. Напълно стандартен файл. Пайпа ни, от едната страна му подава някаква информация и тя се отива в новата ни програма и тук е така. Една е продюсва, друга е приема. Може да имаме unnamed pipe, който е bidirectional, т.е. и двете програми да могат да се комуникират, да изпращат информация без никаква синхронизация от двете страни. Unix сокета обаче, и както видяхме, ние може да имаме multiple програми, които да пишат към съответния pipe. Не така. Обаче от тази страна, първо не знаем коя програма отляво е писала надясно и второ не знаем ние в какъв ред ще дойдат нещата, които са продюснати от тия програми. Едно и две. Така. Ако имаме обаче Unix сокет, това, което се получава е там Unix сокет, аз много го обичам. Това е любимия начин за комуникация в Unix. Ето ни три програми. И трите програми ще пишат в един сокет. Е този сокет файл, който имаме е там тест сок. Така, този сокет това, от другата страна може да има multiple reader. Така, и най-важното нещо, което знаем тук е, че когато този процес, примерно едно, нека ги кръстим едно, две, три, три, бе, четири, пет, шест, ако едно изпрати информация през сокета и секунда, изпрати информация през сокета и примерно 4 прочете тази информация, това означава, че между тях вече има връзка. Всеки байт, който вече бъде изпратен, ще бъде прочитан от 4. И 4 много добре знае кой е едно. Това може да бъде bidirectional или само в една посока комуникация, няма никакъв проблем. Но важното е, че тия два процеса знаят кой с кой си говори. Има си някакви определени примитиви в Linux кърнела, които ако го попитате кърнела, не, едно попита кой е процеса от другата страна и кърнела ще ви каже това е процес 4. Ако 4 попита с кого се говоря на другата страна, кърнела ще му каже едно. И едно от интересните неща на сокетите е, че ако то в процес 1 е отворил файл, през Unix сокета ние може да преместим този файл да отворим и тук е така от другата програмка. Можем да разберем нещо. Кой е пида, с какъв уит работи от ляво и от дясно и така нататък. Имаме много допълнителна информация за това, което се случва. Ясно? Да. Защо не ползваме три сокета? Да. Как така? А, защо не ползваме три отделни сокета? Да. Идеята е много проста. Тези три процеса е тук и така, са един сервис. Да кажем Nginx Web Server. Той си има един парен процес, който създава този сокет файл, примерно. След което просто слуша на този сокет. Когато дойде някакъв... тези, като си ги е създал, това са форкове, негови форкове. Те са наследили този сокет, който е отворен. И единственото вече, първия, който поеме, може да ти му казваш, дай ми файла с подното. И той ти казва, ето, заповядай. Схванай го или да го обясня по друг начин? Не,
Така работят всичките сервиси, когато трябва да много реквести да имаш от едната страна и да могат да бъдат обработени от много процеси, които всичките процеси да правят в едно и също нещо. Okay. Така, последно нещо, само един последен ремарк. Тук има проблема, че имате byte string. Вие пишете byte по byte в този Unix socket, което знаете, че от другия край трябва да знаете как да се сегментирате този byte stream, така че да разделите отделни съобщения. Защото ако вие напишете hello, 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 най-вероятно другия край ще получите това цялото нещо като string в момента, в който декоднете от byte към. Само дето няма да бъде hello, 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 може да бъде хъхъх, Абсолютно, има го и това. И всяка комбинация на това. Така че е много важно вие си имплементирате някакъв начин да се сегрегирате съобщенията по коректен начин. И това е за този път. Следващия път продължаваме с другите механизми.